Локомотив София и Берона не се победиха в матч от 29-я кръг на А група и завършиха при нулево равенство. В третата минута, след двойно подаване между Маркиниус и Румен Трифонов, последният отправи удар по посока на вратата, но слабо и право в ръцете на Иван Караджов. Две минути по-късно Гаел Лундулу проби отляво и центрира в наказателното поле, но топката излезе в аут. В 12-та минута след пас към Елиаш, бразилецът свали с глава към Георги Андонов. Капитанът на Берое бе съборен пред наказателното поле, но Георги Игнатов даде авантаж, след който топката попаднала в Салим Киркар, но след ударът му от границата на наказателното поле топката премина над вратата. В 14-та минута беройци направиха прекрасна многоходова атака, която премина през почти всички играчи в зелено и завърши с центриране от дясно. Топката бе избита от защитата, но попадна в Елиаш. Бразилецът центрира в наказателното поле към Георги Андонов, но ударът му с глава не намери целта. Три минути по-късно Андонов овладя на гърди и подали за Джуман, който продължи за Салим Киркар. Французинът центрира в наказателното поле, но защитата изби преди нападател на Берое да играе с топката. В 19-та минута Салим Киркар намери с прекрасен пас Георги Андонов на дясното крило. Капитанът центрира остро, но топката е избита в ъглов удар. 23-та минута Димитър Илиев навлезе в наказателното поле и центрира. Защитата в зелено изби топката в краката на Елиан Гаров, който стреля към целта от границата на пеналта, но всичко високо над целта. Две минути след това последва центриране от корнер. Бранител на Старозагорче изчисти, но кълбото попадна в Маркинус, който стреля от разстояние, но много далеч от рамката на вратата. 33-та минута Веселин Пенев центрира от фаул на около 30 метра от вратата на домакините на задна града, където Божидар Митрев изпревари Иво Иванов и улови. Минута по-късно Салим Киркар напредна по лявото крило, преодоля играч на Локомотив и центрира в наказателното поле за Атанас Захиров, който стреля от 10 метра, но в тялото на играч на домакините. В 39-та минута отново Киркар центрира от ляво в наказателното поле към втора града. Там обаче нямаше негов съотборник, който да засече. Защитник на Локомотив с глава върна кълбото право в ръцете на Божидар Митрев. Три минути преди почивката Румен Трифонов проби отляво и намери в наказателното поле Гаел Лундулу. Цветнокожият футболист излъга двама защитници, но извърши фал в атака срещу Иво Иванов при опита си да го преодолее. В 55-та минута Георги Андонов пробва да изведе Елиаш в наказателното поле. Александър Бранеков изби, но Игор Джуман успя да му отнеме в малкото наказателно поле. Върна към Елиаш, който пробва да отправи изстрел, но защитник го изпревари и избива в корнер. 7 минути по-късно последва центриране в наказателното поле на Локомотив. Топката попадна в Атанас Захиров, който пробва удар от малък ъгъл, но Божидар Митрев се справи. Локомотив получи право на изпълнение на прах с оболен удар в ляво по атаката в 71-та минута. Последва центриране в наказателното поле, където Иван Караджов не се намеси по най-добрия начин, но ударът на футболист на домакините премина над вратата. В 73-та минута Рау получи топката в наказателното поле на Берое и опита удар по земя, но далеч от целта. В 77-та минута Игор Джуман намери Салим Киркар с дълъг пас. Той спета изведе Георги Динков в наказателното поле, но след удара на последния топката не намери целта. Три минути по-късно Якасон Гунджой Джиби бе намерен с дълъг пас. Владимир Зафиров не успя да се справи и последва удар от малък ъгъл, но Иван Караджов избива в корнер, запазвайки мрежата си суха. В 82-та минута Маркиниус стреля от 20 метра от прах с оболен удар към далечния ъгъл по земя.
Иван Караджов се намеси чудесно и улови кълбото, след което бе извършен фаул срещу него. В 86-та минута Якасон Гунджой получи топката в наказателното поле след тъч и пробва нещо средно между центриране и удар, но кълбото премина в страни от целта